За Дико говорите, хайде, покажете се с Дико е човека на Холандия. Има фирма Мари 90 мерети си, но пръчката ви е късо! Дико има къщи, палати и го! Бусове, милиони той не ги кара за красота, за работа пръсни са му ръцете чисти, са му парите за Дико. Има да си говорите, има два мъжкаря зад гърба и неговата жената те негова банка. Хайде Дико, изкървай брат, Мерцедеса спринтера и Фолксвагена транспортера и газ за Амстердам, дам, точно там. Правиш парите ти фирма Мари 90, покажи на тия душмани твоя джип, Мерцедеса и БМВ-то. Газ и за най-мощната. Ауди Q7, хайде Дико, с голямата фирма. Работиш ти в Холандия, фирма Ораен Дак Декера си, имаш работници.